Здравейте хора, аз съм Жодочо, днеска ще снимам клип с баба. Ко да ти кажа аз? Бе, след малко ще питам. Кажи. Абе, кажи какво ти е името, бе. Името ми е баба Надя. И друго, ко да ти кажа? Ай, сега ще питам и какво е One Direction. Кой? One Direction, какво означава? Не знам, баба. Тогава си не измисли някакъв... Примерно нещо си измислил, което ти според тебе означава. Кой означава? Аз не знам. Не знам който. Измисли си нещо, И One как? Direction. И как да измисля? Подскажи на баба, аз не знам, не разбирам. Тук няма подсказвания. Ай, що бе? Ти нали моя внук? Как няма да ми подскажеш? За мен се държиш. Не. Абе, тото и въпроси, бе! Като не можеш да отговориш, не можеш. Добре, двойка. Съди с два. Моли Богу. Да. Какво да правим? 2-2 На колко си години? на 60. Я пак. На 60. Добре. А ти на колко? Аз на 10. С 5 юбилея си ме разминала маначе. Хубаво, старала баба, вече и зъби няма. Ай, сега ще показва тебе. Ко? Нищо. Ко? Играла ли си на лаптоп, компютър? Аз не разбирам по телефона, компютър, лаптоп. Хич, иде ми приказа. Баба индианица. Не разбира. Я кажи за кого си? За Владимир Кличко или за Коврат Полев? За Владимир Кръчко. Какво? За Владимир Кръчко. Защо? Защото той какъв руснак или Руснак е той руснак. и заради той. Той пък какво? Той пък е... Той Коврат Полев пък е българин. Ти за него, аз за него. Кръчко. Владимир Кръчко. Айде, я. Какво да се прави? Я пускай. Я ти ми не питай. На колко си години? Казах на 10. Какъв си клас? Трети. Как се учиш? Много добре, естествено. Тъй ли? Аз смисъл, нали такива трудни въпроси. Като за те, примерно, One Direction, какво означава? Ще ми казваш 10 пъти, аз не разбирам. Тъй, приятелки имаш? Ти питаш. Колко? 20. Че имаш толкова за джоба. Джобчета имаш толкова да сложиш какичките. Големи трябва, сигурно. Едната на 15, другата на 13, другата на 14, на 19, на 18, на 17, на 11, на 10, на 9, на 5. Ти си голям кавалер. На 20, на 21, на 22, 23. Че такива големи, какво ще правиш тя? Ти как сложиш да вариш, тя за чорба трябва да вариш 2 дена и 2 нощи. Какво да се прави? Тъй. Младички. Те как краставички, младички. Какви песни обичаш? На Филип Киркоров. Кой? На Филип Киркоров песни харесвам. Обичам. Криско не обичаш ли, бе? Кой? Криско? Криско, да, пак. Я кажи една негова песен. Да зама забравя. Това не вчера беше. Емчил, кога си слушала Криско? Тук където... Какво беше то? На телевизора? Да. Как се казват? Тия
където пие там. Певци. Певци, ама предаване как се называва? The Voice. The Voice. The Voice, бе. Бе, не бе. Абе, The Voice е, бе. Как Бе, беше бе. то? Аз забравя. Кара да вари. Давай, пускай да чуем как, да казваме как цигани.